Здравей, човек! Аз съм The Clashers. Днес ще снимаме на Clash Royale. Значи, Magical Chest от втора или от първа от втора. Съм бил на интернет, съм дано. Нали? Да, буде добре. Така. Нека да започваме с чест опенинга. Така също това ми е първият епизод. Ако каквото кажете, кажете някоя игра да си сваля да играем. Значи започваме с фри честовете. Тъп нет. Ето, 44 голд. 3 бомбера и 3 скелетънчета. Така, още един. 36 голд. 2 джема. 4 барберина и 1 джайант. Какво имахме? 4 барберина. Гречме барберианите. Така, сега започваме с силвър честовете. Така, 34 голд. 2 кнайта и 3 бомбера. Така. Ей, пак линета, бе. Пак линета, бе. Тъпонета. Айде, бе, мобилен. Леко съм те изхабил, ма нема нищо. Ето. 28 голд. 4 кенана. И една валкирия. Така, голд честа. 100 голда. Едно миненче. 5 аралса. 9 бомбера. И 2 мини пеки. Така, краун честа. 245 голда. 2 джема. 5 кенана. И барбериан хата отключихме. Така. 3 мускетарки. И 25 бомбера. Така. Плиз. Дано нещо да не стане. Нямам клан чест, защото без да искам направих ето това. Том. Още не съм се прекръстил. Излезнах и без да искам влезнах пак. Не, без да искам излезнах. Сега Magical Chest. Една епик ми гарантира. Така. Please, на Magical ли, бе? Не на Magical, Аре, ставай, бе. Така, ре, брат, аре, моля ти са, моля. Така, искам легендарка от втора арена. 287 голд. 2 арчерки. 5 спирегоблина. 8 миньона. 16 аралс. 4 мускетарки. 5 фаербола. И епик картата. Принц. Yes! Най-после тъпия принц! Yes! Тъп принц ми се падна ми се. Не може да се вярва. Абе не, какво ти става? Така, апгрейдваме всичко. Защото всичко за апгрейд.
Сега ще направим една битка с този дек. С принца не съм свикнал още, но не знам. Аре бе, не, плиз бе, брат. Аре бе, ще цъкна сепнале. Кенсел. Аре бе. Ще спра, когато това ми започне играта. Още не е починало. Чакам 3 минути. 2 и нещо, сигурно. Но пък... Така. Бум. И бум. Ще си играя с заряда, с склонителя, който е така. Йоп. Така. Вижте. Така се зарежда, така не. И така пак. Така. И така. Не знам хора, кога ще ми тръгне. Но може и да не играем. Добре. Сори, че ще е така. Но, така сбършва клипа. Така. Аре, пусни се. Добре. Чао. Това ще е за този клип. Ако ви е харесал, трошете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате и да го споделите с други приятели. Чао!